Добре, днес Заки има рожден ден и му направихме страхотна торта. Ще му хареса. Харесва ли ти? Да. Добре, нека я украсим. Имаме пръчици, но първо нека сложа разбитата сметана. Добре. Той много обича бита сметана. Перфектно! Сега тук. Идеално. И малко тук. Страхотно. Изглежда толкова добре. Перфектно. Добре, Сали. Имаме ли нужда от нещо друго? Да. Балон. Не на последно място и балон. Добре, Сали. Хайде. Хайде. Добре. Нека сега да я дадем назад. Хайде. Да вървим, Сали, преди да закъснеем за купона. Боже мой! О, не! Тортата за рождения ден! О, не! Сега нямаме торта! Какво ще правим? О, не, Сали! Не знам! Вече нямаме торта! Нямаме друга! И не можем да отидем на партито! Сали! Имам страхотна идея! Все още имаме време и... Не се тревожи, Сали! Ти стой тук! Сега се връщам! Чакай, Дима! Къде отиваш? Жълти са. Любимия му цвят. О, чакай, Сали. Времето лети. Трябва да тръгваме по-бързо. Да, тръгваме. Добре. Дима, защо тази стара дама е на земята? Не знам, Сали. Мисля, че си няма дом. Но трябва да отидем на рождения ден на Зак сега. Много съм гладна! Може ли едно кексче, моля? Тя е за рождения ден на малкия ми братовчет. Всичко е наред, Дима. Дай и тя е стара и бедна. Права си, Сали. Ето. Дай две. Заповядай. Благодаря ти. Добре, Сали. Сега да вървим без да се бавим. Да. О, не! Сали, не знам къде сме! О, не! Дима, мисля, че трябва да се махаме от тук и бързо да намерим къщата на Зак. Да, да вървим бързо. Ох, добре, Сали, нека си починем и да седнем. Да. Дима, малко съм гладна. Да, аз също, Сали. И ти ли мислиш това, което и аз? Да, мисля си го. Да изядем кексчетата. Да ги изядем. Тези изглеждат толкова добре. Готова ли си, Сали? Да. Хайде. 3, 2, 1. Оха. Толкова е добро. Беше много вкусно. Да. Добре, Сали. О, не. Имаме само още 3 кексчета. Всичко е наред, Дима. Да, наред е. Поне имаме кексчета. Да отидам да намерим къщата сега. Да, тръгваме. Дима, ето я къщата назад. Да, Сали, намерихме я. Да тръгваме. Да тръгваме. О, не ви видях, приятели. Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало. Не забравяйте палец нагоре и да се абонирате. Чао, приятели! И не забравяйте да кажете честит рожден ден на... Да! Добре, да тръгваме!